Не. Това ще малко да може да направи. Това ще се да сам. Казва се къде беше, като нямаше. Сръско, изчезна като едно Агне ще да правиш Агне. Не е така казва. Ти жени не го направи. Да. Това беше политическата турия. Иска да вземеш маската на някой друг, да отиваш една шапка, слагаш му шапката и имаш маска. Рамо, къде си? И ти дам шапката. Искам да поздравя... Кой те пита? Абе, направете ли? Искам да поздравя сайта, в който аз само чета Тихомълком. Така съм си избрал да чета Тихомълком и да не се намесвам. На този сайт, в този сайт имам много хора, които са ми приятели. Аз майче разменявам. Имам един двама, ама те са толкова недостойни за върхове, че направо ме е срам. А пък песента... Не го пълно. А песента, която искам да изпее, тя е за Радо и той много добре знае защо. И понеже господин Генчев, животът е кратък. Дълга е главната улица, ако викна сега, ще чуя другия край. И просто да пина слънчето, дъждива вода от улиците, по-добре ще ми дойде от твойно кафе или чай. Аз се влязах в тълпата, която разглежда нощни цигари и долари, скишови студениците, глътка храни и жали на ум. Комунистите, дето се пробили мажа, свърхова балански голове и курсанта почерпи студентката с малка буза и укул. И понеже двата и кафе, а друга е главната улица, ако викна сега. Но какво вие аз, в този град на павета и две стари вина, за какво бях дошъл, за какво ще си и да не знам. Панталончи взех си диплома и намерих добра жена, като стара китара от журнала тя звъни, а не твърдата и сам. И понеже животът е кратък, а друга е главната улица, ако викна сега, ще чуя и другия край. И просто да пина слънчево, разлива вода от улиците, по-добре ще ми дойде от двойно кафе и чай. А когато сред нощ се кача без билет в автобуса, съм ми веде и зад мен се клонна зловесно очанелите му врати. На последната спирка ще падне без
света, от тъмното дихане, моята плака душа изтъкуе на ахилесовите си пети и понесе живота края. Господин Венчев, и понесе живота края. Главната